всички. Времето така бързо минава, че видях, че изиграхме вече един кръг. Направихме равен с Локомотив София. Всичко при нас като че ли става в движение. Знаете, че имаме много нови имена. Малко останаха тези, които водихме сериозни две подготовки и в България, и в чужбина. Но аз съм човек, който обичам предизвикателствата и виждате, че и вчера и днеска отново има нови попълнения, които ще ги гледаме в другата седмица. Очакваме с нетърпение матча срещу Литекс. Отбора на Ловеч почти е без промяна, с едно-две изключения с заминаването на Занев и на Никасио, които напуснаха. Всичките други играха и миналата година. Според мен са един обигран отбор. Каквото и да говорят, че били млади, нови, такова нещо няма според мен. И аз това го втълпявам на нашите играчи да са много концентрирани в неделния матч, за да може публиката да види едно ново лице от Локомотив Пловдив. И моето желание, естествено, и на футболистите, ако може да победим в неделя. Благодаря. Колеги, заповядайте за въпрос. Промяна към положително вече виждате ли? Надяваме се, след като дойдоха новите хора, виждате, че до сега може би не са се занимавали в тази сфера в футбола, където знаем, че е доста тежко се работи в днешно време. Също и те се опитват да нормализират нещата. Искат всичко да е изрядно, да се види нещата както са били и преди и сега в това ново начало. Смятам, че ще е много трудно на нашия отбор да се мери с по-големите отбори. Знаете, че един отбор винаги трябва да има цел. Ние сме си поставили цел, ако може да се задържиме в групата на майсторите, в средата на таблицата горе-долу. Смятам, че привлякохме добри футболисти, но за обиграването на един отбор се иска повече време. Може би един цял сезон ще вземе това нещо, така че надявам се много бързо момчетата да разберат важността на всички събития, които се случват в момента. И, както казах, в движение да променяме нещата, да играем всеки матч по-добре. Както знаете, преди матча с Локомотив София всички ни отписваха и даже с разлика мислеха, че ще паднем, но това не се получи. Даже смятам, че съдията помогна Локомотив София да достигнат до точката. Но това няма значение, вече това е в миналото. Гледаме единствено за матча в неделя срещу Литекс. Кои са новите, които ще бъдат практикирани сега? И това са Димо Атанасов, Косио Мирчев. Знаете, през седмица също бяха доста картотекирани. Така че ще имаме група от около 19-20 човека, които ще бъдат с договори. Вече от тях ще избирам групата за самия матч. Трудно се влиза в форма, тъй като знаете, че много от тези футболисти не са водили редовна подготовка пред сезона и сега в момента се опитваме до някъде да ги вкараме с другите, които имат пълноценна подготовка, но това става по-трудно. С нетърпение ще изчакаме прекъсването на първенството, когато националният отбор играе срещу Италия и мисля, че Армения. Тогава може би да поработим малко повече върху физическата подготовка на другите футболисти, за да може да сме по-подготвени в следващите мачове. Ще разчитате ли на кипъреца Димитрил жълта му карта дойде на време? Смятам да разчитам на него, ако наистина картата дойде. Мисля, че той е един перспективен футболист. Не случайно отбелязал и гол вчера в квалификацията срещу Беларус.
Така че ще покажем нови лица, но пак призовавам феновете към повече търпение, тъй като се знае, че 16 футболисти напуснаха преди 10 дена. Сега идват нови 16-17 човека, които така или иначе в движение ще се опознават и трябва да играят заедно. Да очаквате ли феновете на Локомотив още нови футболисти? Имате ли желание да привлечете? Имам желание още на един-два поста да привлечем футболисти, така че в малкото време, което ни остава до края на трансферния прозорец, ако може да вземем едно-две класни попълнения, ще го направим. Ако не, ще продължим с тези, които ги имаме в момента. На кои постове? Ако искате да разкажем? Нападател, халф, защитник евентуално. Други въпроси, колеги? Настроението в съблекалната, кои да са мотивирани да са футболистите вече? Смятам, че би трябвало да са мотивирани. Все пак при започването на едно ново първенство всички имат желание да дадат максимално най-доброто от себе си, за да ги видят хората и да почне отбора на Локомотив да побеждава, както беше в миналия сезон. Знаете, че отбора много силно играеше, особено в домакинските мачове, с голямо желание, с настроение за игра, с агресия. Това го втълпявам и на новите, които бяха привлечени. Смятам, че отбора играе или по-освободено, може да покаже пълните си възможности.